Здравейте всички, от 7, аз съм 48 и това е моят чисти епизод на F7 Major Mod. Предишния матч играхме срещу Tranmere Rovers и ги победихме за 2-0. И сега ще играем срещу Sheffield United. Така. Да, започваме. Направих доста смени. Защото от предишния ми матч някои от играчите ми бяха доста изморени. Така, тук тъч в полза на Арсенал. Хубаво центриране и това е засада. Това е засада. Иначе, както виждате, можеш и тук да навлезнем. Изтрел сега да стане точен. И Томаш Росицки. Росицки точно преди да шутира. Акин Биуи. Доста трудно ме. Акин Биуи. И това трябва да е аут. Точно така. Добре го притиснах Акин Биуи и той сгреши. И сега Фреди Люмберг. Не успя там да нанесе изстрел, но топката още е в него. Вече не. Фламини. Туре. Диаби. И това ще бъде корнер. Точно така. Рейес ще изпълни. Центриране на Рейес. Диаби ще стигне ли от тази топка? Не успя. И Хълс. Изстрел сега и това е греда. Каква греда? Само. Сега Рейес. Рейес и това е 1-0 за Арсенал. Вижте каква хубава контратака след гредата на Шефилд Юнайтед и гол на Антонио Рейес. Резултат е 1-0. Добър резултат. Като съм преди, че ще завърша това по време с гол, с пасив 1 гол. Не! Не. Направо какъв гол. Тък му казах как ще завърша по времето с гол пасив и виждате. Да, казах го доста прибързано. Да, ми случват си такива неща. Ще има нарушение. И какъв пропуск, дами и господа. Какъв пропуск, дами и господа. Да, това наистина беше доста тъпо изказване. Дами и господа. Просто не знам какво ми е в главата в момента. Един на един. Рейес. Изстрел сега и Кени спасява. Росицки. О, какво отводя? Страхотно владяване на Росицки. Изстрел сега и какво спасява?
И това е 2-1. Кой вкара гола? О, Фреди Люмберг. Виждате какво хубаво центриране. Да, страхотен гол. 2-1. Хълс. Ифил. Гери. Ифил. Хълс. О, какво подаване? О, не стигна до Аким Билуи. Лемон. Силно напред. Не успя. Играч на Арсенал да стигне до топката. Който да, мисля, че беше Дебайор. И сега Дебайор е доста бърз. Изстрел на Дебайор! Това да ви беше специално. Точно така. Корнер. Не стана. Той се опит. Лайгър тут. Не мина там паса. Може би ако стане 3-1 ще съм доста по-спокоен. Дано, ама надали. Не, много крив изстрел. Просто... Дано сега свърши мача след този изстрел, след подаване. Изстрел сега над вратата. Виждате. Близо мина този изстрел. И това е край на срещата. Арсенал побеждават Шеффилд Юнайтед с 2-1. Виждате тук градата. Така. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесал матчът. И така ще се видим в следващия епизод. Чао от мен.